Здравейте, хора! Днес искам да ви кажа, че събота, неделя и понеделник и петък ще мога да заснима клипчета и ще заснима този път, ви обещавам, на тези игри. Карат Wars, Henty Studio, Critical Ops, Pixort, Unserver, Minecraft, това са отговорни аз консол, Pixort. Мисля там да не снимам много рядко, много често де. Защото половината работи, половината отговор съм взел от това Pixort, а не Solar май беше. Само реклама ще кажа. На 7 на 8. И ще ви кажа защо. Заедно сте домашни. Да. Това съм ги. Това мога сега. Това ми е трудно. И да. Сега ще ви покажа на коя игра искам, още не мога да се сета името. Ще кажа памет бележки. Чакайте. The Sims май беше. The Sims нещо си. Не там The Sims нещо си. Сега ще ви кажа. Къде ме Google Play? Ами да, заради това няма мога. Няма да има много. Чакай да... да Forest. Тук има ли иначе? The Forest Survival 3D. Не, да. Sims Freeplay, да. И тази игра. Тя е интересна, е. Общото за мен. Но това е да съм стрънал от този Porsche, което е много тъпо. Мога да се стига от безплатно. Един сайт и да. Казах кога ще мога кача на едно клипо и да, хора. Това беше от мен. Надявам се. То по-скоро не знам. Еми да. Информация просто. Този беше клип информация и да. Дожда.